тестостерон. 600 грам Шевършидзе. Шинито Конър. Шинито Коци. Цимерман. Цици. Центрофуга. Центробежен. Данко? Колегата искаше да каже, че се получи една лека интерференция на цивилизационния избор. Нашето автентично ляво, логичното, от гледна точка на политическия спектър, се измести от неговата контрапродуктивна противоположност в дясното. Това е много интересно. Благодаря. Спри да млякаш, моля те. Стига вече. Добре, че детето не се е метна на теб. Да, искам един чизкейк и едно дълго кафе с мляко. За господина салата някаква, с домати, ако има? Само домати? Как? Нещо по-така. Имаме биволско с... Често е биволско сирене. Домати и лук. Да. Тези извинявай, без да искам да запора. Не. Аз съм жена с обноски. Не ми казвай, че не си го забелязал. Да. Толкова години от живота си ти. Какво прави пак на фризьор? Тя ще падне косата още малко. Има кой да ме хареса, бъди спокоен. Реших да се кандидатирам за президент. Моля. Какво? Мислиш, че никой няма да гласува за мен ли? Че кой ще те избере? Те ви за президент, бе, баща ми. Какво? Ти сериозно? За президент. Чакай се, разтъпи. Първа дама! Да. Първа дама. Ми да, това е ролята на моя живот. Новини. Здравейте с новините в 10, аз съм Кристина Цветкова. Според някои източници, политикът с най-големи шансове за победа на предстоящите избори е големият миньон, познат още като Малкия принц, им е дадено му за вярна служба към Държавна сигурност. Ето и малко биографични данни. Големият миньон, като малко миньонче, не е можел да говори до 6-та си година, когато се случва чудо. Ухапва охраната на Тодор Живков, поглезена и проговаря в Рим и чак в 8-ми клас, когато учителката му по литература донася в час малко бяло кученце и започва да го гали поощрително по ушите. За него се знае също, че по време на военната служба е участвал в порнофилм, където е играл Снежанка и 7-те джуджета едновременно. От тогава има проблеми с пълния член. Бил е треньор за малко на Марадона и Стоичков. През свободното си време обича да кара колело назад и да носи дамско бельо, за последното отрича яростно. В 5-ти клас бръква в окото на свой съученик с червен фулмастър, след което веднага е приет в комсомола. Има 3 брак и 4 развода. От тях има 5 дъщери, 2 извънбрачни, 2 осиновени и 1 легална. Изпитва панически страх от млади биволици, млечни зъби, сухи пасти, муфа 3/4 и теснолинейки, движещи се на север-североизток. Не мога да говоря! Моля ви се, оставете ме да мира. Изборите са далече, моля ви се, оставете ме. Какво? Малкия принц. Какво? Аз да не съм малък. Къде виждате, че съм малък? Той си беше политик от малък. Имаше всички качества. Ние още го видяхме от детската градина. Истински агент. Само един агент може да ака в карнетите на другите деца. Казвам ви, тогава разбрахме, че ще стане политик. Отидохме, поговорихме с него, с майка му, с баща му. Един момент. Кажете, другар министр. Да, много ви благодаря. Добре, благодаря. Да. Имаше при него един много голям проблем. Беше от Левски. Не може
може да си от ДС и да си от Левски. Ние му поставим задача да каже къде ходи Гунди, къде ходи Котков. Той вика, не, аз съм от Левски. Как си от Левски, бе? Ти си от ДС! Че сте охапал охраната на Тодор Живков. Вие откъде знаете това? Ами, разбрах така, случайно, от охраната. Това е един мил детски спомен, но не трябва да се забравя, че ние все пак израснахме заедно с неговия внук Тодор Славков. Покойната доктор Мара Малева, Бог да я прости, ни гледаше двамата. Имаше един такъв инцидент, но той беше прекалено маловажен, доколкото си спомням. Някой викаше нещо за Левски и го захапах за кръка. Моля ви се, нека се! Сега, дай тази ръка. Значи президентът ни дяла, ще ти кацне на рамото. Последен въпрос. Кажете! Трябва да по-малко да се даде сладолед, повече да се пие студена вода и да чувстваш пулса на обществото. Затова призвавам политиците с повече чувство за хумор да гледат на себе си. Желателно е за всеки един политик да тренира, защото то помага на кондицията. Сверите ли заедно в поделението в Стара Загора? Той тогава беше довел Марадончо да го гледа. Много си го спомням добре. Това аржентинско момче, което от български происход, беше един такъв малък тюфлек. Но, както виждате, стара пък е един великолепен футболист. Точно с тази левачка аз съм учил как Стоичков да изпълнява пряк свободен удар. Може ли да се обърна с гръб? Да, добре. Не, този профил ми е по-хубав и никой не ме познава от тази страна, така ще говоря. Има своите особености, но едно от нещата, които той прави, е вечер, когато се пребере и след като го целуна за лека нощ и затворя вратата, го чувам как той тихичко скимти и лае от спалнята. Това записваме ли го сега или нали не? Той кани често проститутки в къщи, едни мили момиченца и ги храни с кучешка храна. От консерва, топлия на котлона, те са доволни. Той ги кара да ядат, така ли? Да. Той е много широко скорен, не е стиснат и ги черпи с кучешка храна. Вас налага ли си от някой път? Карал ли вие да ядете такава храна? Карал ме по празници, по Нова година и когато имам рожден ден. Ми е давал, да. Той е една дълбока романтична душа. Такъв вие не го познавате. Той много обича сутрин като стане. Той има една розова градина в двора. Става, съблича се чисто гол, излиза на двора, бере маточина и окрилче, след което ляга в розовите храсти. Ами вие как се появихте? Немчето на мама и така съм се появила и аз. Така съм се появила.
Благодаря ви. Наистина последен въпрос. Навършвате скоро 33. Какво ще си пожелаете? Mr. President, the late Marilyn Monroe. Happy birthday, Mr. President. Happy Искаше да каже, че Черно море е по-чисто от Бяло море. На черното бяло.